Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт, където ще разгледаме едни брутални неща. А именно, както виждате, едно от тях е това на главата ми. Каска с мечове по нея. Далеч обаче това не е единственият толкова интересен предмет, който ще разгледаме. Разбира се, ако искате още подобни епизоди на Майнкрафт, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, а линк към техният сайт ще открите долу в описанието. А сега е време да започваме. Така, тук съм ви подготвил един куп интересни брони. Като днес ще разгледаме абсолютно всички. То не че са и кой знае колко да е. Като, тъй като в момента на главата съм с каска с мечове, първото нещо, което ще разгледаме, е съответно точно нея. Ами, по принцип, не знам колко ще бъде удобно да я използвате, тъй като за да използвате мечовете върху каската, трябва да гледате надолу и да спринтирате към дадения моб. Това мисля, че е супер оръжие за самозащита. Да речем, ако нямате никакво оръжие под ръка и искате просто да шибате животните около вас или зомбита, накланяте глава напреде и влизате като мощен бик. Хубаво се стъмва. Ще бъде добре да го тествам с зомбитата, защото прасетата видяхме, че ги ланшотва. А докато те се появят, нека ви покажа как да си направите една такава каска. Ще ви трябва диамантена каска и 5 железни меча. Идвате на крафтинг тейбла, поставяте ги, малко бавно става, защото мечовете не се стакват, и си имате такава каска. Аз вече имам даже две. И изглежда наистина брутално. Само погледнете. Не знам защо мечовете са повече, отколкото слагаме, но няма значение. Мале, там това много яко се образувало. Ето тук виждам скелетън. Единственият минус, който забелязвам, е, че тази каска не ми дава никакъв армър, което е малко лошо. Добре, тук се спаунаха и крипъри и други гадорийки. Нека мина през крипъра. Оле-ле, не го ланшотнах! Не работи с крипърите за ланшот. Добре, ами зомбитата? Боскам ги. Успявам да ги убия. На два удара са ми. Ама с крипърите определено с тази каска имаме ядове. Я да пробвам, ако го боцна по-бързо два пъти. Така. Даже не успях да го боцна. Не. С крипърите ще бъде наистина много трудно. Ух, той са зомбитата като цяло помощ! Еми ще ви върши работа, ама ако искате да убивате по-слаби мобове. Така. Сега може би е време да преминем към един от доста полезните панталони, които може да си направите. А именно такъв от моркови. Така. Какво ни дава той? Наситеност на 100%. И стомакът ни повече няма да бъде гладен. А този ендърмен сега ще ме съсипе. Умри, бе! Майко мила! Още ли ме гониш? Ей, ей, зерник! Ела във водата! Ела във водата! Айде да те видя! Този панталон ни дава наситеност от 100%, което е много добре, защото забравяме за нашият хънгър. Мале, бах ти злодея. Значи преди с диамантената каска нямахме армър, а сега с панталона от моркови имаме. Окей. И разбира се, за да си го направите, единственото нещо, което ви трябва, са моркови. Ето така. И си имате този морковен панталон. Сега, кое да разгледаме, кое да разгледаме следващо? Да речем, ето тази броня, която е направена от честове. Ако си направите такава броня, за която са ви необходими само единствено съндъци, имате един допълнителен съндък с вас. Поставяме си я и да речем, освен нашият инвентар, ако погледнем надолу с главата, имаме си чест. Което е много яко, защото така, освен този инвентар, винаги с нас, да, малко е бъгаво, появява се майнкарта, ако сте на кълъч. Да речем ето така, защото реално предмета е майнкарт, но както и да е. Важното е, че работи. Много ми е интересно обаче,
ако си сваля бронята, дали след това нещата ще са в нея? Реално дали работи като шулкър бокс? Бум! Да! Окей! Това е много добре! Видяхме, че запазва предметите, обаче дали се запазват в дадения чест или работи като ендър чест? Сега ще разберем. Така, в тази броня оставаме тези пържолки. Махаме я и слагаме другата. Бум! И имаме пържолки. Което значи, че тази броня работи като ендър чест, а не като шулкър. Което пак е добре според мен. Але, ние се напълнихме с 1 тон шарени брони. Сега, нека разгледаме ето тези обувки, които са лава бутс. Какво правят те? Те ни позволяват да ходим върху лава. За да си ги направите, ще ви трябват 4 кофи с лава. И сега, за да ги тестваме, ще трябва да си намерим лава. Като да речем ето тук. Така, вече сме на survival. Обувките са върху мен. И имаме Fire Resistance. Плюс, че ходим върху лавата и създаваме Obsidian. Реално тези обувки пръскат вода. Нещо такова. Но ми харесва. Уляля. Добре. Тъй като имаме лава резистанс, би трябвало да мога да премина през това. Оу, шит! То аз успях да мина. Обаче се разпамиха блокове. И... реално ме качи максимално високо. Което, нали, е малък минус, че... реално ходим върху лава, нали, изпълнява си функцията. Но когато преминавам през ето такива части лавички, това нещо ме спами нагоре. Което от една страна е минус, от друга пък плюс. Продължаваме към, може би, любимият ми предмет. Броня от Ender Pearly. Така, за да си я направите нея, ще ви трябват Ender Pearly във формата на обикновена броня. Поставяме си я и какво ни дава тя? Може да направим супер телепорт. Да речем, нека ви демонстрирам. Обикновената Ender Pearl ни телепортира толкова далеч, доколкото я хвърлим. Само че, ако се загледам в тази планина и хвърля Ender Pearl-ата, все едно я изпускам на земята, се образува ето този брутален телепорт и ни телепортира чак горе. В смисъл, допреди малко бях я и там долу и сега съм тук. Това с обикновена Ender Pearl-а не знам дали е възможно, но май не. Така, нека се върнем. Опаля. Я да видя дали го уцелих. Еми, горе-долу да. Плюс, че не се чупи или поне така изглежда. Прави се изключително лесно и може да ни бъде от огромна полза. Следва, замръзнали панталони. Те се правят от блокчета сняг и нещото, което ни дават е функцията да замразяваме мобовете, когато ги удряме. Я да пробваме с ето тези кравички тук. Да ги замразим. И направо да си ги готвим за зимнина. Какво ще кажете? Бум! Опаля! Появи се някакъв снежен ефект. И блокченца... вода или лете, това не знам. Но за бая дълго време ги замразява. Това нещо би ни било от наистина голяма полза за каквито и да било битки. Трябват ми моркови! Гладен съм! Демит, къде ги изхвърлих? Нямам никаква представа. Следва да разгледаме лайтнинг панталоните. А именно светкавичните панталони. Бум! За да ги направите тях, ще ви трябва лайтнинг рот. И след като ги обуете, освен че приличате на палача от цирк, ако скачате и шифтвате, трябва да стреляте светкавици, ама... Оу! Добре! Изстреля я! Ама в мен! А не може ли да не е в мен? Тези панталони нещо не ми харесват. Защо трябва в мен? Ето така! Трябва да се прицелвам. Добре. Разбрах го. Оу! Не са чак толкова зле. Просто са малко по-трудни. Следва! TNT каска.
Разбира се, за да си я направите, ще ви трябва TNT-та. Нищо повече. Слагаме си я. Само че както бройната с ендърперилите, така и тук ще ни трябва TNT-та. И може да направим лазер от TNT-та. За да го активираме, отново трябва да хвърлим TNT-то и би трябвало да стане лазер от TNT-та. Бум! Аха, просто го изстрелваме. Ясно. Уби прасе, това е добре. А тези там два вълка ще ги убие ли? Я да видим. Ще бъде ли толкова мощно? Оле-ле, не ги уби. Този май се агресира. Дали идва към мен? Май не е, окей. Яко е. Не разрушава кой знае колко. Което е добре. Иначе щеш да е кофти да разрушава целия свят. А другото което е, TNT-тата ми не свършват. Реално с едно TNT мога да си спамя колкото... Аха. Едното изчезва, трябва да е повече от едно. Да речем две. Ето така. И едното да мога да си го спамя. Това е много добре. Боц, боц, боц. Само едното ли гърми? Май трябва да се изчаква, за да не може да се спами. А, не, и двете си гърмат. Не, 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 не. Едното. Значи трябва да изчакате атаката да приключи. И така, мисля, че ни останаха две последни неща, които да разгледаме. А именно Feather туниката, което е броня направена от пера. И тя ни дава slow falling, което значи, че не може да поемем демидж от падане. Което е яко, защото може да си скачаме откъдето си поискаме, без да се притесняваме, че ще умрем. И последното нещо е каска с кирки. Започнахме с каска с мечове, а сега приключваме с каска направена от кирки. Ето така. И разбира се, вместо мечове просто трябва да поставите кирки. Единствения бонус е, че е айрон каска, а не диамантена. За да работи, трябва да гледаме надолу и да тичаме. Ето така. Само че трябва да е на камъни. Да речем ето там. Така, сега задържаме тичането и гледаме надолу. Аре бе! Боц, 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 боц. Мале! Чувствам се като багер. И не се чупи на всичкото отгоре. Смисъл. Това чудо може да прокопаете света за нула време. Малко е счупено като не се чупи, защото наистина може да нафармите супер много неща, но защо пък не? Та това бяха всичките неща от днешният епизод, надявам се да са ви харесали. Ако е така, искате още подобни видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!